Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Стиляна Вълева изпратила въпрос, свързан с представянето на Ферари през 2021 година. Ще има ли битка между младите пилоти Шарл Люклер и Карлос Сайнц? Дали в крайна сметка ще се стигне и до двойни подиуми за тях? Значи, според мен, ако Ферари са в едно доста по-добро състояние от това, което бяха през 2020 година и се развиват позитивно през годината, едва ли ще има каквото и да е напрежение между Шарл Люклер и Карлос Сайнц. Напрежението между пилотите обикновено идва тогава, когато става въпрос за битка за световната титла или за някакво много по-добро представяне. Мисля си, че в Ферари много внимателно прецениха характерите на двамата, начина на работа на Сайнц, неговото постоянство, ритъм на работа с инженерния екип и затова в най-малка степен го предпочетоха. Скоростта му все още, казвам, че не е съвсем разкрита. Според мнението на много експерти, той има още потенциал като темпо в една обиколка. Дали ще се доближи до Шарл, как двамата ще работят, предстои да видим. Аз, честно казано, не очаквам да има някакво напрежение между тях тази година. Може би в някакво бъдеще, ако Ферари особено влезе в ролята на някакъв фаворит за титлата, нещата ще се променят, но по-скоро очаквам една по-спокойна, стабилна работа. Дали автомобилът ще бъде достатъчно добър, за да се борят за качване на подиума, също е въпрос, на който отговора в момента не знаем. Ако колата е малко по-добра от миналогодишната, видяхме Шарл в крайна сметка се качи два пъти на подиума през миналия сезон, Фетел се качи на подиума веднъж. Така че, ако направят онази стъпка напред, която се очаква от абсолютно всички, в крайна сметка във Формула 1, включително от съперниците от Макларан, например, ще бъде много интересен този вътрешен начин на работа между двамата. Те са от едно и също поколение, няма разлика в годините. Мисля, че има и едно взаимно уважение. И независимо от напрежението, което винаги съществува около Ферари, медиите ще натискат в една или друга посока, защото освен италианските медии, испанските медии също не са никак за пренебрегване в описването на една такава подобна обстановка. Ще бъде интересно наистина да проследим как ще работят двамата заедно, но затваряйки въпроса, си мисля, че поне за тази година, в началото на тяхната съвместна работа, нещата ще изглеждат много подредени, спокойни. Не очаквам да има някакво сериозно напрежение. Сега, в някакви конкретни ситуации, нали, Матия Биното, вече и с опита, който натрупа от отношенията между Фетел и Люклер през последните години, също би трябвало да реагира доста по-правилно, предварително да бъдат подготвени за евентуални ситуации на пистата и нещата да бъдат много по-успешни за целия отбор. Благодаря за въпроса. Ще бъдем заедно съвсем скоро.